Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Работя в областта на детската гастроентерология и хранене. Темата на днешната презентация е млякото и млечните продукти и тяхното значение за детското здраве. На какво ще спра вниманието ви днес? Ще започна с това какви химически вещества се съдържат в млякото и какво е тяхното биологично значение. След това ще продължа с това какви са нуждите от мляко според възрастта на детето и накрая ще завърша с някои положителни и негативни свойства на млякото върху здравето на детето. И така, нека започнем. Млякото и млечните продукти са изключително важен компонент за здравословното хранене. Тези продукти навлизат широко в храненето на цялото население, в това число в децата по-специално в различни възрасти. Научните изследвания показват, че млякото има много ценни хранителни качества и множество здравни ефекти. Млякото е основна храна за всички млади бозайници, включително и за бебетата на човека. Състава на млякото обаче на различните видове бозайници е различен, като той зависи от конкретните потребности на съответния биологичен вид. Млякото, което е използвано за храна на човека, е адаптирано по състав към потребностите на човешкото дете, за което той е предназначен. Основно в съвременното западно общество за храна се използва кравето мляко, освен майчиното мляко, разбира се, но също овчето и козето. Докато в Средния изток основните млечни животни са козите и камилите, а в Далечния изток – биволите. В Евразия най-често се използва кобилешкото и магарешкото мляко. Сега ще поговоря за някои важни хранителни вещества, които се съдържат в млякото и които имат значение за здравето на детето и на възрастния. На първо място това са белтъците. Главният белтък в млякото е казеина. В кравето мляко той представлява 80% от общия белтък. Казеинът е вид фосфопротеин и благодарение на него се дължат физичните качества на млякото. Той е основният фактор за задържането на калция и фосфата в разтвор, при концентрации, които водят иначе до тяхното утаяване, така наречената преципитация във воден разтвор. Казеинът е представен в млякото като вещество, което се превръща в съсирек благодарение на стомашните ензими, когато попадне в стомаха. Други основни белтъци в млякото са лактоалбуминът и имуноглобулините. По отношение на белтъка в млякото, е добре да знаем, че различните видове млека се различават точно по отношение на този белтък. Според съотношението между казеина и албумина в млякото, млеката биват казеинни и албуминни. Казеините млека са тези, при които съотношението между казеина и лактоалбумина е 3 към 1. Такива млека са кравето, овчето, козето и биволското. Още тук бих искала да обърна внимание, че точно в тази група млека, казеинните млека, се включва козето мляко. Противно на схващанията в обществото, че козето мляко е много по-близко със състава на майчината кърма, в сравнение с кравето мляко, точно по отношение на белтъчния си състав. Албуминни млека, при тях съотношението между казеина и лактоалбумина е 1 към 1. Такива млека са човешкото и кобилешкото. Други млека са, например, камилското и магарешкото. Тоест, по отношение на белтъчния състав, човешкото мляко се приближава по-скоро към тези, отколкото към кравето и козето мляко. Албуминните млека се усвояват много по-добре, тъй като образуват по-малко съсиреци в стомаха. И третия белтък в млякото, а именно имуноглобулините и лактоглобулините, са отговорни за трансфера на майчиния имунитет на новородените и младите животни, когато хромосомалния тракт и мукозата е проницаема за големи молекули, т.е. в много малка
детска възраст. Не е известно обаче дали имуноглобулините от другите видове млека имат съществено значение за човека. Добре е да знаете, че млечните белтъци са с много висока биологична стойност. Те са много богати на есенциални аминокиселини. Есенциалните аминокиселини са тези аминокиселини, които организмът ни не може да се синтезира. Те трябва да бъдат оставени отвън. Именно поради тази причина, усвояемостта на млечните белтъци е изключително висока. Една от най-високите усвояемости на белтък от храна. Добре е да знаете също така, че в млечните белтъци, в млякото, се съдържат и значителни количества от аминокиселината лизин. Тя е много важна за усвояването и на други хранителни продукти, каквито са зърнените храни. Благодарение на лизина, зърнените храни претърпяват така наречената комплементация. Подобрява се усвояването на аминокиселините от тези зърнени храни, когато се приемат с мляко. По отношение на млечните мазнини, количеството на мазнините в млякото варира при различните видове от 3,5 до 6%. Значителни количества късоверижни и летливи масни киселини се съдържат в кравето мляко и те са получени при ферментацията на въглехидратите в търбуха на животните. Тази анаеробна ферментация води също така до насищане на масните киселини, поради което масните киселини в млякото са предимно наситени и е много ниско съдържанието на ненаситени масни киселини. Знаете, че наличието на масни киселини, които са наситени, има значение за здравето на човека, особено за отрасналите индивиди, тъй като те могат да ускорят някои атерогенни процеси, при които се ускорява стареенето. По отношение на въглехидратите в млякото, млякото съдържа дизахарида лактоза, като то и неговите продукти са единствения източник на тази захар в храненето на човека. Количествата на лактозата варират в различните видове млека от 4,5 до 7,2%, като нивото е по-високо при човешкото мляко. И още едни важни въглехидрати в млякото са олигозахаридите. Те са получени от лактозата и се откриват в малки количества и в млякото на човека, и в млякото на други видове животни. Ролята на тези олигозахариди не е напълно изяснена, но се счита, че те имат имунологични свойства. По отношение на минералните вещества в млякото, количествата на минералите са обратно пропорционални на съдържанието на мазнини и пропорционални на количеството на белтъка. Тоест, в обезмасленото мляко се съдържат най-големи количества минерали. Колкото по-високо е белтъчното съдържание на млякото, толкова по-високо е количеството на тези минерали. По отношение на количеството на калция, то варира в много широки граници. От 35 до 170 мг на 100 грама продукт, като съдържанието на калций е най-ниско при човека и най-високо при овчето мляко. Човешкото мляко в сравнение с кравето, овчето мляко съдържа най-ниски количества на натрий, калий, магнезий, фосфор и цинк и поради тази причина е най-благоприятното мляко за храненето на новороденото и малкото кармаче, тъй като не обременява бъбречната функция. По отношение на витаминния състав в млякото, млякото съдържа едновременно и масно-разтворими и водно-разтворими витамини, като концентрацията на масно-разтворимите витамини зависи от съдържанието на мазнини. Колкото повече са мазнините, толкова повече са масно-разтворимите витамини. Обезмаслените млека са бедни на тези масно-разтворими витамини от вида витамин А, витамин Д. Млякото е също така добър източник на витамините от група Б и най-вече на витамин B2 – рибофлавин. Този витамин B2 намалява при съхранение на млякото, особено ако млякото е изложено на слънчева светлина. При пастеризацията на млякото има и загуба на витамин B1 или тиамин. Тези витамини от групата B намаляват много и при така наречената UHT – стерилизация на млякото. Суровото мляко съдържа значителни количества витамин С, но то също намалява бързо при съхранението на млякото.